Аз мисля пък, че е трети. Шума си колко? Шума си даде пъщахме на 5 ноември, четвърта лекция. Днеска няма да бъде лекция. Това за лекция и четвърта. Това няма да е баш лекция, това ще е упражнение. И всъщност, така, преди да почна, утре съм сряда. Утре сряда, кой е свободен 2,5 ръце? Кой е? Кой е свободен? 2,5, да. Защото утре в 2,5 ще има така доста важна лекция, която просто е във ваш интерес да присъствате. И утре в 2,5 ще съберем в 221-а трите групи. И тъй като днес това, не знам коя е групата на Facebook, написах, че днес всъщност пожелание утре наистина е задължително, т.е. препоръчително е да присъствате утре, защото е просто в ваш интерес да присъствате. Тя ли ще пускаш ли? Защо? Какво да пускам? За номера. И номера. Не ли пускаш ли, за да си напиши номерата? Ами, то принципно, да. Не, аз чудих дали да пускам, защото е пожелание. Ама ли като сте тук, една бонус точка, що пък не. Така. Обаче утре хубаво 2,5 наистина присъствате и пак без лаптопи, обаче. Така не. Полагам, кой се справи с най-последно домашно. Освен Радо. Аз пива съм един на шега. Благодаря, че се справи. С първото домашно. Моля? Трета, добре. Пак е нещо. Да да попитам там, ти го трябваш да разпределяме минимално и максимално число. Да. Стави да напишем мин и макс. Не може. Тя трябва да се прави задача. Трябва сами да си приложите алгоритъм. И може би това ще го редактирам заданието на домашното. Нещо там не пишеш, че не си по-добри деца. Не може. Ами, виж сега. Значи, принципно, лекцията си казваш цикли и се подразбира, че трябва ползваш цикли. И така. Чакаш, да, и там. И така, всъщност. Сега. Колко имате ксанти инсталирани на компютъра? На вашите си компютъра. Имам предвид в момента. Значи тия, които са на сървърните, на терминалните, сега ще ви го пусна ксанта. Там си направете папка, когато си направете папка упражнение или практис, или там... Стигнахме до извода, че практис като съществително се пише с C, а не с S. И така, вече Localhost би трябвало да работи. Супер, така. Направете си там папка в CXAMPHDocs. Примерно практис, или упражнение, или там фото било и да направим... Да, задължително, където ви е курсовия номер. Да направим набързо нещата и да се прибираме, защото имам да уча по физика. Правихме го. Нали, не че се хваля време в 6. Не е за ясно. Така. Сега. Казахте, че първото домашно сте го решили, така ли? Да. Ами, щом сте го решили, значи просто проблем ще се справите с днешните задачи. Имаме около 15-20 задачи да решим и се тръгваме. Няма да спираме, нали, да гледам кой какво решил, кой какво решил, решил. Ето, ти може нещо там вижда. Ай, точно. И така, значи домашните само да уточня. Казахме, че ще имате срок от 2 седмици след лекцията. Така, който мине срока... Който мине срока, сори. Наистина, сори. Направихме, напростихме някакво домашни. Ще мига допълнително след като изтече срока. Обаче, бъдете малко по-сериозни и изкачате домашните, защото... Да, си ги кажа, може да следваме. Супер, да, е така. И да не е в предпоследния ден, и в последната минута ден няма проблем. Аз веднъж на едно състезание, имаше критерии да се публикува кода. И аз викам, да, естествено ще го публикувам, ама не днеска утре. Така, аз веднъж дойде крайният срок.
И аз се сещам, дори съм легал да спия и изведнъж пристрах пламката, дали на мозъка ми, че опа, забравя да чух по-добра. Ставам по възможно най-бързия начин. Оказа, че интернетът на Атланти сблокира. Разбира се. И дойде. И гледам, че са 58, аз нямам време, то в 12 часа, нали, 12.00.00.00. Затваря. И точно в последния момент, ама в най-последния момент качих кода и след рефреш на страницата вече беше вече не можеше да се публикува кода, което беше доста късметлийски и доста кофти от моя страна по степ. То всъщност ти даже да стане един ти, ако си започна страницата, не може да се качи. За така, като си отворя страницата. Не, не. Момента публикуването сервер тогава се качва, но това ние ще ги разгледам малко по-бъдеще тези неща. Значи, първата ни работа ще бъде да се справим с първото домашно тук на място. Всеки трябва да се справи. Не е толкова сложно. Аз ще му ще дам да решам. Всъщност в момента аз най-важното, аз трябва да говоря с домашните и с отпомни, боже. Значи с домашните каза две седмици, който няма прощаваме, който ще учи, който не. Първото домашно имаше 60 точно публикувани или 61. На последното, което вчера всъщност с нощи изтече, има 54, което означава, че същи човека по-малко са предали. Сори. Аха, ти после ще останеш да видим. Тия, които са ми ги пратили по мене, ще останеш. Да, сети си. И идеята е, че почваме много стриктно да държим домашни и да смъкваме точки. Свършваме с бонус точките и с всичко останало. Който си заслужи бонус точка ще се получи. Но който не си заслужи, просто няма да му се добавя, защото има хора, които са по минус 13 точки, има хора, които са по 6-7 точки. Как да казвам, минус 13? Ами, принципно има и такива хора, които... Това после колко взимаш, не знам, бе. Така. Но пък за сметка на това, на следващото домашно има 18 точки, ако не сложи. Абе, някакво е такова, и още идеята ми, че точките се изравняват. Така. Значи може направо да влезете в сайта на курса octcacademy.com. Там да си... То даже не е нужно да влизате в профилите си, между другото. Директно отивате в страницата на курса и теглите първото домашно и почваме да го правим. Тези курси си го направи. Пак го правят. Защото сега ще ви покажа как трябва да се направи. Ти това ще се направи на човек, ще е вярно. На всички е вярно. Идеята е, че в програмирането... Покажи от лека да не работи. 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 Просто трябва да чакаш малко, защото интернет не е от най-бързите. Да, започваме много стрикно да държим домашни. Две седмици, като минат две седмици, спираме. Вие сте късметлини, нали, че сте А група, защото домашното го спираме в понеделник вечерта, което означава, че имате точно две седмици да си го направите. А Б и С група, които са в сряда, имат с един ден по-малко да си го правят, така че вие сте... Меко казано, така, по-големи късметли от тях. Изтегляхте ли го всички? Да не влизам. Добре. Значи, принципно, от сайта, като си влезете после в профил, може да се виждате оценките от минали домашни. И... секунда само. Може да си виждате оценките. В момента второто домашно не би трябвало да имате да си виждате. Да, освен там един човек. Но защото просто не са проверени и така. Днес предполагам или днес или утре. Тези ние ще ги проверим и ще може да се видите оценки. Така. Сега. Майде сега и аз да го намеря, като го бях. Курсове, PHP. PHP Introduction. Така. Всъщност, какво беше първото домашно да се изведат числата от 0 до N или от 0 до колко беше? Не, първото домашно... Hello World. Hello World, името... Ясно, да. Едно по едно, едно цяло и три, Да, сега ще видим едно по едно. Как
Така, значи има много проблеми с създаването на файловете. Внимавайте, сега това е важно. Много хора ми казаха, че не могат да създадат файлове, които да работят. Значи много е важно да си качвате първо файловете в CXAMPP.docs или където ви инсталирам XAMPP. На мен са в dworkwww, тъй като тук съм променял ини конфигурации, други мен не ме гледате, но принципно, примерно, приеме, че сте си инсталирали домашното в CXAMPP.docs. В CXAMPP.docs това е папката, която се отваря след като заредите localhost. Ако обаче се опитате, примерно, да заредите папката наклонена, примерно, homework, то ще в такъв случай ще се опита да зареди C, XAMPP, htdocs и тук вече папката, която се казва в случая homo. И ще ви се зареди. Сега при мен няма да зареди, защото при мен просто папката не се казва C, XAMPP, htdocs. И така, но ако пък примерно се опитате от тук, много трябва внимавате тук адреса, който попълвате и трябва внимавате точно какво зарежда. И примерно, ако напишете localhost на кой на homework на кой на test.php, ще зареди файла test.php от директорията CXAMPP.docs.homework. Това схванахте ли го? Въпросът е просто да схванете, защото много хора тук са бъркали и много хора ме и питаха защо се скапват нещата. И също много хубаво си активирате една настройка на Windows Explorer. При Windows 8 става от тук отгоре View. File Name Extension и тук сложете тикче. Да. За да ви се показва точка PHP. При CPU-та става на Start контролен панел, промени опциите за папките, там вече... Да, всъщност от контролния панел, да, точно това е, всъщност ето сега ще покажа. Къде беше Settings, ето контрол панел. Значи пак, да, идеята е да си показва разширението на файла, защото просто бърка се и кофти неща стават после. Защото, примерно, сте създали примерно някакъв файл, който се казва текст. Примерно, отидете текстов документ, кръщавате го текст и, нали, ако тази опция ви е деактивирана. И всъщност, вие се чудите, странно, аз този файл съм го създал, но защо той не се зарежда? Ами не се зарежда, защото няма точка PHP. Ама пък, ако напишете точка PHP, без тази опция да ви е активирана, файлът ще се казва test.php.txt, защото просто .txt е скрито. И като сложите тази опция, ще видите, ама той файла ми се казва test.php.txt, чай да махна това txt. Ще ви питам, нали, дали сте сигурни, нали, че искате да го промените, натискате да, и това е. Това е цялата мъка, значи аз на това съм си удрил главата, какво ли не съм правил, дразнил съм се с нипоред, докато разбира всъщност къде е бил проблема, то е някакъв супер простия проблем. А пък мъста, да не си го прави и ще пита там от това, така да не кача го праща. Да, разбрах. Това няма никакво значение. Да, разбрах, да. Той се качи домашното вече както трябва, така че всичко е окей. Така. Сега, продължаваме да правим, всъщност, Лена, изгоихме 20 минути в празни приказки. Така, първото какво беше да се напише Hello World, как трябва. Пак десен бутон, пак казвам New Text Document. Примерно exercise1.php, mark.txt, дайте само малко да внимавате. Така, отваряме файла. И в момент да го направя цветно, че там отзад не се виждаше добре, когато е черен фона. Секунда. Така. С какво почвахме първото? С какво почваме един PHP файл? Така, започваме с ето тези символчета. В момент да увелича да виждате по-добре. А ти пишете, няма да запиша дали на края, завършващия. Ами, аз принципно в тези случаи не пиша, но в един момент се оказва, когато са изключително важни, обаче понякога пък се скапва с тях. На този етап не ги пишете. Сега, какво ще направим, за да изведем ехо, за да изведем момент сега, какво беше? За да изведе Hello World, какво трябва да напишем? Еми, логично. Ехо, единични кавички, може и двойни. Hello World, точка и запитая. Това е първата задача. Обаче, това е първата задача. Обаче има хора, които са ми написали по пълно абсурдни начини,
като например ето това, ето този начин, хора, грозно е. Значи научете се, като пишете код, да го пишете красиво. Тоест пишете PHP, махате ги тия табулации, тия табулации място им не е тук. Изтривате ги, ето. Нали, хубаво да се научите след отварящите так PHP да имате една празна линия. Ето това е... Ето това, ето по този начин трябва да си направите всъщност упражнение едно от първото домашно. Значи много е важно да не слагате табулации, защото ще се объркате в един момент. Затова пишете си ги под едно ниво. В случая, ето по този начин, трябва да ви изглежда в най-перфектния случай домашно. Дигаш ли ръка? Да, опитам само. Проблемът е, че трябва така, самите кавички, къде са двойни и единични. Така. Значи в PHP, принципно, аз пиша единични кавички, защото така съм свикнал. Но примерно в C, единичните кавички означават само за един символ. И тук малко се разминават нещата. Но аз съм си свикнал да си ги пиша с единични кавички. И на мен ми е удобно да си ги пиша с единични кавички. Обаче пък има случаи, в които единичните кавички не са достатъчни, защото ако правите примерно конзолни приложения и искате да сложите дадена линия на нов ред, трябва да напишете наклона на N, което е във всеки един език. И в този случай това няма да сработи и в такъв случай се ползват двойни, но аз предпочитам да пиша единични кавички, просто е по-удобно за мен. А и плюс това в PHP повечето хора пишат с единични кавички и нещо като стандарт. Неофициален стандарт по-скоро, защото... Да. Аз скоро, като съм учил да си продължа, се съвсвита с двойни да си пишете. Пишете ги с единични по-добре, според мен. Но ако сте свикнали с двойни, окей. Така, задача 2, изведете името си. Какво пишем? Така. И как си кажеш myname.php и ги кръщавайте между... Не, това е myname.php. Кръщавайте ги както са описани, защото просто нас ще ни улесните. Ако не ги правите, не ги кръщавате както ние сме написали, пак ще сваляме точки. Просто нещата стават вече наистина стрикни, защото се стараем да урежем възможно най-много хора. Сега, следващото нещо, следващото беше извеждане на числа. Напишете програма, която извежда на нов ред всяко от числата 1, 101, 1,03, математическата константа π. Така. Какво правим? Пак спишем PHP, пишем echo и сега тук 1. Така. Аз какво препоръчвам? Препоръчвам, значи принципно препоръчвам да напишете 1, точица, PR, точица, 101, точица, PR, точица, 1,03, точица, математическата константа π как беше? Единият вариант беше m дол на π, ако не се лъжа, другия вариант беше π. Много малко хора са го направили с m.p, което много ме изкефи и затова си получиха бонус точка. Значи вижте сега аз как го написах. Сега би трябвало, ако всичко върви добре, както аз мисля, print numbers, в момент само да си минувам файла, би трябвало... как беше сега? Ба. Practice 1, print numbers, нали така се казваш? Print numbers. Така. Връща грешка. И сега вие много се стресирате, като видите някаква грешка. Като грешка, цяло. И точно това е хубавото в PHP, че ви казва точно възможно най-голямата подробност, къде е грешка. Казва, виж сега тук имаш някаква грешка при парсването. Какво означава парсване? Не съм очаквал бъра, очаквал съм... Чакай сега, малко по малко. Значи, почваме да четем парс ерор и там някаква си грешка има сега. Нека видим каква е. Синтакс ерор, синтактична грешка, т.е. нещо сме объркали в синтакса, нещо сме написали не както трябва. Uninspected, кавички BR. Какво е uninspected? Че не очаквано. Неочаквано, да.
такъв случай сега виждаме unexpected неочакван BR. И тук пише, нали, нещо си expecting запетая or точка и запетая. Значи казвам, нали, не очаквам BR, очаквам, нали, запетая или точка и запетая в името на файла на линия и трета. На линия трета. Да видим линия трета. Така. Линия трета. Така, очаква някакъв BR, обаче ние сега имаме много BR. Е, за това аз се добях и... да направя за кредитът. Така, просто тук трябва да знаете, примерно, почет сега различни варианти. Примерно, почете, това го слагате в кавички, в което няма никакъв смисъл. И това да го сложите в кавички, и това да го сложите в кавички. И сега я да видим. Стана, обаче пък непрактично, вижте колко кавички сложи. Друг вариант, слагаме скобички. Не знам що слагаме, просто слагаме скобички. Пробвате, проба грешка, така се учи програмиране. Макар че в един момент, като настанете така добри програмисти, трябва да знаете къде точно е грешката, още като видите кода. Сега като обновите страницата, пак стана. Тогава къде беше грешката преди малко? Що предишното работеше, пък това не работи? Ами, значи принципно аз ви казах, че тая точица служи за конкатенация. И тук има едно 0,3, което се опита да го съедини, обаче в същото време вижда, че това е число, опитва се и това да бъде число и става голямо мазо, затова просто тук трябва да сложим едни скобички. Я да видим дали ще стане. Обаче пак не стана. Какво стана? Мислим други варианти. Има друг вариант пък. Да, 101. Може би просто всички цифри трябва да си ги сложим в скобички. Защото просто като види число и точка, той вика, това може би ще е цифра. Обаче, нали, ние не сме написали цифра, защото означаваме с това, че това е стринг, нали? BR е стринг. Така, защото е в кавички. И сега би трябвало да стане и да няма никакъв проблем. Обаче, виж сега, пак има начин. Нещо пак... не го бях записал. Не го бях записал в последния път. И уби стана. Сега ще обясня. Да, значи просто трябва да имаме такива скобички. Има и други варианти принцип, но например ей това едно да не го пишем като integer, ми просто е така да ги путнем в един гигантски string и по абсолютно същият начин ще работи. Обаче, нали, тук няма строг метод как да го направим. Така, защо след p има скобички? Значи, има термин в програмирането, който се казва функция, функции, процедури и така нататък, които просто е прието да се пишат с името им и с скобички. Да. На вас често ще ви се налага да ползвате функции. В следващата задача, доколкото помня, ще се налага да ползвате функцията sqrt, което е за корен квадратен. Това е името на функцията и тук се приемат параметрите, но това ще го учим вече по-нататък. Сега, имаше други варианти за решаване на това домашно. Нали ви бях обяснил какво правят двете наклонни черти? Коментари, да, т.е. интерпретатора игнорира линиите, които започва. Коментар до нов ред. Сега, имаше други варианти. Едно, бър, В, Б, Р и така нататък, нали, и отдолу, нали, е примерно пи. Няма проблем, работи по абсолютно същия начин, нали, само стойностите в момента ги смених. Пък имаш и някакви други, нали, пак с едно точка, с две с точка и така нататък, които пак работят без никакъв проблем. Обаче, вижте, едното е 8 линии, а другото е 3 линии, което си изберете. Тук не съм наложил. Тук не съм наложил кое е правилно и кое не. Принципно, когато пишете код, вече ако се занимавате с програмиране, дай Боже, за някой не дай се Боже, но ако се занимавате с код, просто ще ви писне постоянно да пишете echo за всяко едно от тези неща и просто ще използвате този вариант, защото този вариант е много по-бърз за писане. Вижте сега, пиша echo 1 br точка и запетая, пиша echo 2 br точка и запетая,
примерно после го копна и после просто напиша 3 или там 4 си. Написи го приблизително за 5-6-7 секунди, а пък докато така изобщо не пише никакви нови неща и пак става, дори без да съм го копнал, нали, пак става по-бързо. А пък другото дори го копах, което спестява време. И затова според мен е най-удачният начин, може би ето този. И нали тук сега имаше много малко хора, които го бяха написали по този начин, като MDO на P е константа пък в програмирането, което е като променлива, която не може да се променя просто. Константа и в математиката, това е постоянна величина. В програмирането константата е величина, която не може да се променя, т.е. постоянна величина. Ако ви трябва, примерно сега, ето тук имаш сега примерно един проблем, примерно имаш и някаква задача, примерно за името и примерно пиша ехо ясен и не съм написал кавички. Какво ще изведе според вас? Ще изведе ясен. Защото PHP е странен език. Би трябвало да изведе ясно. Значи, принципно това е notice и това е игнорирайте. Значи, нотисите принципно ги игнорирайте. Просто, за да спрете нотисите. Те, това са грешки, които без никакъв проблем могат да се игнорират. Значи, в случая, нотисът е важен, но по принцип може без никакъв проблем да си ги игнорирате. Това ставаш с error reporting и тук пишете всички, нали? Освен е notice, така, това също са някакви константи в PHP, които не мога да ви кажа точно какво правят, но в случай ще каже, репортвай ми, нали, показвай ми единствено всички грешки, освен notice-ите. И в случая, какво ще изведе? Ще изведе ясен. Окей, обаче това е констант, опитваме се да викнем константа, защото никъде няма долар, че няма кавичка и единственото останало е констант, защото просто константите по този начин се викат. И за да дефинирате константа, принципно, се използва функцията define, като първи атрибут давате, примерно, името на функцията. И втория, примерно, нека да си казва name. Между другото, прието е константите да се декларират с главни букви, единствено с главни букви, където има празно място да слагате долна черта, примерно name долна last. Но, както виждате, тук с главни букви, тук с главни букви, това все са константи. И всеки един добър програмист, именува константите с главни букви. Сега, примерно, като дадете name ясен и сега тук дадете echo name, какво ще изведе? Точно така. Това не е ли това както мазивите? Не, няма нищо още. Но да, нещо от този тип, да. Не точно, но нещо от този тип. Принципно няма нищо общо, но по начин на декларации за този ключ, да, нещо подобно е. Ако тази четвърта линия махнем, какво ще покаже? Какво ще покаже? Ще покаже не, защото ви казах PHP, когато не е декларирана константа, автоматично се показва името, връща името на самата константа, което би трябвало да, принципно трябва да върне фатална грешка, че не работи ала-бала, но в PHP, нали, ви казах, че е малко така странен език. Са решили... Това език си, защото от, дори в началото там, нали, на другите си трябва да декларираш било и дава там... Сега, тук вече е много спорно, нали, но хе, до някъде си прав, до някъде не. Така. Сега малко се отклонихме от тази задача, както казах, според мен, нека да върна няколко хиляди връщания. Този начин е верен, верен е и този начин. Верни са и другите начини, но според мен най-добрите са ето тези двата начина. Което си реши да ползва. Нямам никакви претенции. Не съм махал точки заради това, че сте решили да ги пишете на нови линии. Просто ви казвам, че това е по-бързият начин, с който по-бърз начин може да се справи. Така, задача 4 корен квадратен, това пък е елементарно и тук е голяма част от, така да, голяма част от, от предадените домашни са направили следното. Echo sqrt 121.25, echo sqrt 132.29. Много хора и това са направили. Да, знам, трябваше да се сумира. И много хора го бяха направили примерно var1, примерно sqr
те примерно 121-25, други го бе, нали, var 2 и бяха написали echo var 1 плюс var 2, което пак ще си изведе правилният резултат. Но защо да пишем 6 линии, като можем да се справим с 3? Нали, ако не броим празните линии, можем да се справим просто с 2 линии. Значи, според мен е най-правилният и най-простият начин е просто да напишете echo sqrt 121.25 плюс sqrt 132.25. Това е най-простият начин. Нали, не е написано да ги извеждате в променливи. Просто много ще даваме бонус точки на хората, които се справят по възможно най-простият начин, по възможно най-лесният, по възможно то не най-краткият, но най-простият начин. Това е най-точната дума. Beautiful. Най-простият начин. Така. Три линии. Три линии versus 4 линии. На мен така, на едно състояние, като 100 точки да го дадат, не даваме 4, защото беше с един ред и беше модел. Ами да, примерно. Така. След това текущи дата и час. Ето на тази задача много хора имахте проблеми. Current date time се казваше. Ако мога се напише само ISO... Time. Чакай сега. Значи много хора бяха написали echo... Слушайте сега малко, чакайте сега. Бяха написали echo, date, month, year, нещо си тука, някакви си неща, labala, hash и second. Други бяха използвали глобалният обект, нали, бяха направили date, time, new, date, time или нещо от този тип, беше това за главни букви, не помня. Тук пак пишат същите неща или бяха просто написали ISO, TR, нещо си. Абе хора, справили сте се с задачата, но за какво е да се пише това на линия 3 или това на линия 5, като може просто да напишете echo, date, си. Ей, това е решението на задачата. Много малко хора по този начин са го решили. И сега ще ви го покажа в документацията. Пишете просто PHP. Точка не, да по-нема. Не, искам да копна стандарт. Така, PHP, ISO, така. Отивам на... Нещо не те реши да загине точно в последния момент. Отивате на функция date, защото не сме учили като цяло обект и обектите са по-сложни. И така, след като зареди, след като изчакаме определен период от време, то беше някъде отдолу в тази таблица. И точно ето тук е казано ISO еди кое си, ето ISO 8601 показва това и само трябва да напишете ето това си. И всъщност това е цялата философия. Това не е просто решение на задача. Няма проблем, че сте писали с обекта echo, нали, new, date, time и тук бяхте писали ISO, кой беше там? Аз дори го забърши. 8601. Да, по този начин също би трябвало да стане. Сега не знам дали ще стане, защото като цяло дори не съм ползвал този current date. Би трябвало да стане или нещо от този тип. Не от този тип. Ето тук се връща exception. Това са вече по-сложни неща. Абе, мисля, че и тук ако напишеш си, ще стане. Да, да, ма не. Ами нещо от този тип е пак. Сега ще го видим как беше. Единствено няма значение как е. ISO 8601 следва се пише. ISO 8601. Ей, бе. А, момент, всъщност точно си трябваше, но това трябва да се изведе в променлива и от тук да се напише echo time и какво беше?
Echo Time формат, не. Някакво странно беше. Като цяло, какво викаш? За някакво време според мен е трудно да се ориентират в самия сайт. Значи сайт принципно е супер опростен и преди беше много по-сложен, но просто това е клас и самият клас е малко по-сложно описан. И дори в момента самият аз не мога да... Всъщност то беше ето така New Date Time и тук казваш формат C. И сега примерно ще стане, вече би трябвало да стане. Ето, върнаме го точно в този формат. Ето, това е формат. Или пък имаше някакво друго... Сега нека да видя какво беше. Как беше, пишеш тук формат ISO това. И сега мисля, че пак трябва да стане, не съм сигурен. Ми не стана, не нещо от този тип ставаш. Просто някои хора сте го направи по възможно най-сложния начин. Единственото, което искате да направите е да напишете Echo Dates и това е цялата философия, без да го зареждате в мен и без да пишете нови редове и така нататък. Декларация на променливи. Тук, значи тук се бяхте, меко казано, изложили. Какви ли не глупости видях? Значи задача 6-та, която се казваше Variable Declaration. Така. Единственото, което трябваше да направите е name, примерно ясен. Какво друго искаш? Age, примерно 15 и hometown, примерно, сега съм от Свиленград, си пише Свиленград. И принтерите всяка една, трябваше да напишете echo name. Age и hometown. И сега какво ще стане? Какво ще върне според вас? Как си кажеш файла? Variable declaration. Какво ще върне според вас? Айде. И след, значи единството, което искаме да мислим. Защото програмист без да мислим не става. Това бидеш, какво ще бъде, значи има някаква грешка, ако си видиш, че в хомтаун трябва да върши на бъде. Моля? При хомтаун трябва да върши на бъде. Какво при хомтаун? Едно бъде, да на фейк. Не е нужно бъдето. Имам предвид, идеята е какво в момента ще върне. Добре, айде, пиши. Там декларираме name, age, hometown. Декларирали сме променливите. Значи гледаме правилно, нали, не започва с цифра, няма спейс в декларацията на променливи. Не би трябвало там да има никакъв проблем. Нали, завършват си с точки, запитай всичко, окей. Отиваме на седмия ред, имаме някакво echo, пишем долар, че name.br, правим конкатенация. Нали, знаете какво е конкатенация? Аз пак питам за пореден път. Знаете ли какво е конкатенация? Значи конкатенация е да слеш примерно два стринга, които примерно една променлива и един стринг. Това е стринг, това е променлива. Те се свързват с точка. Вместо да пишеш echo name echo br, вместо да пишеш това, ти можеш просто да напишеш echo name точица br. В примерно в другите езици като visual, примерно не визуал ми в C-Sharp. Примерно беше нещо от типа, нали, там имаше някаква функция, която беше примерно name плюс скобички. Ело, нали. В някои езици става с плюсче, в JavaScript е с плюсче, докато в PHP е с точка. По този начин се сливат променлива и стринг на един ред. Както показвам. Така. Иначе би трябва сега да върне ясен. Нова линия, age, т.е. 15, нова линия и hometown, Свиленград. Да, тоа е тоа. Аз преди малко посетих. Това върна. Така, ей това е. Ето по този начин исках да се справи. Имаше хора, които са ги бутнали в масиви,
имаше хора, които това са го написали. Ето тук много сте направили по този начин, че възрастта е направена в стрим. Да, може, няма никакъв проблем, но идеята е чисто логически. Възрастта какво трябва да е? Число или низ? Число. Ами значи махте ги тия кавички, разкарайте ги, това е. Така. Много оригинално решение. Видях, някой беше написал date year минус, примерно, годината ви наражда. Не знам това кой го направи, но беше много добро. Наистина много се изкефи, като го видях. Date Y, какво прави според вас? Значи date с първи параметър, примерно Y, казва date и ми върни, нали, годината в текущата година в 4-цифрен вариант. Примерно в момента сме 2001 година, date Y ще върне 2001. Ако напишем date Y.m, ще напише 2001 точка, примерно... Примерно тук сме в януари. Ще върне точка 01, ако не се лъжа. Ако се върне, почти съм сигурен, че ще върне 01. Но може и 01 да върне, не съм сигурен с 100%. Ако имаме D, ще върне, какво ще върне? Ще върне точка 21. Ако им разместим местата и примерно тук напишем D, M, Y, сега освен това всичкото, ще види имам D, значи D ми е 21. Имам празно място M, M ми е 01, пише си 01. И Y, 2001. Това не знам защо ви го обясних, ще просто да ви го обясня. Та идеята е, че date Y ни връща текущата година, и от текущата година ни изважда 1999 и по този начин връща всъщност на колко години си. Ако примерно съм роден 2014 година, всъщност не е глупо да съм роден 2014, съм в момента. Примерно роден съм 89 година, 1989. И в момента сме 2014, това какво ще върне, тук ще напиша 1989. И това ще ни сметне колко е 2014, защото в момента сме 2014. И 2014 ще го извади с 1989, което ще ни върне в случая колко ще ни върне? 25. Нали така? Аз като съм роден 99-та година, ще ми върне 15. И както виждате, H си е 15, защото си го смята като 15. Това е Ето това е най-хубавият начин, който е възможно според мен по този начин да го направите. Форматирали сте го? Не е направено така. Не е направено така и тук някакви си неща ето по този начин. Имаше и такива. А това като си го изпълните, пак ще се изпълним без никакъв проблем. Но BR-а където отиде, примерно нека този BR да си бъде примерно. Ето бе, без никакъв проблем, работи си, но грозно е и трудно се чете. Това е начин. 7 линии, това е. Това е най-добрият начин. Имаме място, вижте сега. Примерно пишем PHP, слагам празно място, декларирам си променливите, слагам празно място и се извеждам. Може да напишете и затваряш так, няма никакъв проблем. Ето така, ето това е, това е всичко. Няма нужда да пишете излишни неща. Така, следващата задача. Кавички string. Ама тук се оказахте пък в тази задача, кавички string, супер хитри. Значи... Quotes.php, пише го кръста, защото сега ме мързи да го... Така. Напишете проблем, който извърши съобщението. Някои хора ми го бяха направили така. Десен бутон, копи, ехо, кавички, десен бутон, paste. Така, първото, което е, аз винаги като има някакви такива неща, ще ги слагам като картинка, за да не може да ги копирате. Така, първото, което... Така,
Идеята е да си го напишете на ръка, тук щеше да има кавичка, тук щеше да има кавичка и всичко щеше да се счупи. И щеше да каже, пак имаме грешка. Да? А защо преди не даде грешка? Защото преди беше запетайка. Защото преди малко не беше с единична кавичка, беше с апостроф, който Word го представя по малко по-различно. Радо, ето, ето. След това си кавичка, кавичка е гърз. Да. Да. И сега, не да помислим, кай имам синтетична грешка, не очаквам М, очаквам запетая или точка и запетая в код с PHP на линия трета. Ами значи отиваме на линия трета и търсим това М откъде се пръкна. Ето, М. Е, вижте, то дори редактор, вижте по колко по-различен начин. Това целият текст трябваше да е в зелено. В случая това е за червено, защото нещо сме сгрешили. И идеята е, че тази кавичка пречи, ето ако я махнем, т.е. ако махнем апостроф, ще работи без никакъв проблем. И много хора ми го бяха предали така без апостроф. Работи, ама няма апостроф, къде е апострофа? Махали сме точки за това. Трябва да има апостроф задължително. Вариант едно, които едните хитрици го бяха направили, беше да го напиша това с двойни кавички. Аз мисля, че кавички, да. Обаче в заданието пише, че трябва да се именува по два различни начина. И трябваше просто да напотърсите в интернет. Ето тук дори съм, дори съм написал в инструкциите. Потърсете. Ти го беше показал даже в видео. Да, дори го бях показал. Потърсете в интернет escaping quote in PHP. Това ако го бяхте потърсили в интернет, щяхте да се справите както трябва. Идеята е, че се прави escape с наклонена черта и по този начин всъщност, ето тази наклонена черта, бива пресметната точно като нормален апостроф. Сега какво ще върне? Hello, I'm super cool because I'm a PHP student и hello, бла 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 бла. Много хора не знам защо, това ми го бяхте бутнали в променлива. Нека да коментирам. Примерно hello ще е кръсти. И бяхте написали echo add slashes hello. Или някаква друга функция. Какво е това? Или не, беше нещо HTML special chars беше. Което е супер глупо и не ни върши абсолютно никаква работа. Защото това тук целта му вече е друга, да ескейпва вече други неща. Адслаш, мисля, че някъде бях видял. Сега момент, сега. Адслаш. Да, ето. И е, така ни ги беше показал. Абе имаш всякакви глупости. Трябваше просто да напишете echo hello world. Ето това трябваше просто да напишете. Окей, това е. Това е задачата. И всъщност първото домашно. Ето тази задача беше много интересна. Тази задача беше много интересна и по много интересен начин бяха решили хората. Някои бяха с темп... Точно така, някои бяха с трета променлива, други бяха само с силата на математиката и решили. Имаше много интересни решения. А го бях направил с листия ли? Така, сега тук имаме две променливи, А и Б. А равно на 15 и Б равно на 1337. След това, чрез програмна логика им разменете стойности. Някои хора, знаете какво бяха направили? Бяха направили. Ехо. А. Б. Бяха направили 1337. Б равно на 15. Ехо. Той така може да бъде. А. Б. Ми това, което това го променя, трябва на двете места ли? И представете си, че това го имам направено 10 000 пъти и това... Или имам 10 000 променливи, колко пъти трябваше това да става всичко. Доста кофти. Идеята е каква? Пишете, слагате една, правите временна променлива, която кръщавате А, присвоявате на стойност Б, присвоявате на Б стойност TMP, защото вече TMP е със старата стойност на А. И да, без никакъв проблем... Как бях кръсти? Last. Без никакъв проблем, нека само един BR да сложим ето тук. Без никакъв проблем, както виждате, си ми се смениха стойностите. Така, значи каква е идеята? Тук може би някой не ме разбрах, тъй като набързо го скочи. Значи идеята е, създаваме трета променлива, която се казва TMP. TMP от съкръщение на temp, което е съкръщение на temporary, което означава временен. И това не е така помощна променлива,
която съхраняваме стойността на А. А, първоначално имаме стойност, това не се вижда. Като цяло... Това не може, това трябва да мога по някакъв начин да го спра. Не, бавно става по този начин. Не, това... Не може само на екрана, ако трябва да... Абомют... Оп, е. Така имаме някакъв променлива А, която беше стойност 15. Имаме някаква друга променлива Б, която с 1, 3, 3, 7. Създаваме друг променлива, която се казва TMP, която TMP е равна на А. В случая колко ще бъде TMP? Каква ще е стойността на TMP? Колко ще е стойността на? Колко ще е стойността? Дайте повече предложение. Тук TMP на каква ще е стойността? 15, нали ясно защо? Защото А е 15, ако противяваме TMP стойността на А, така. Това ще бъде равно на 15. След това, казваме, променлива А равна на променлива Б. Променлива А каква стоеност ще придобие? Променлива А с 30. На 30. Да, с 30. Точно така. Моля? Да, бе, няма проблем. Значи, тук аз ще получи стоеност на Б, която е на 3,37, правилно казвате. И сега, казахме, че А ще е равно на Б и че TMP ще е равно на А. И просто единственото нещо, което трябва да направим е да кажа Б равно на... На колко ще е Б сега? На колко ще е А? Не, на TMP. Ако бъде равно на А, да мислим, значи тук А е 1,337, а тук казвам Б да е равно на А. Обаче А е 1,337 и всъщност никога не я вършим. И просто казваме Б равно на TMP. И тук това стоено ще получи А. Колко? 15. Сигурен ли си? Да. И щом си сигурен? 15. Е, това е цялата идея. И всъщност, крайна сметка, сега въпросът беше откъде го спях това. Супер. Идеята е точно това правим. Казваме на TMP да е равно на А и казваме TMP равно на 15. След това казваме на A равно на B равно на 1,339, защото го промених преди малко. И казваме B равно на 15 и това е цялата идея. Имаше много яки решения, в които бяхте използвали математиката, които в момента не мога да се сетя за тях, защото чисто математически не помня как ги бяхте направили. Обаче беше с плюс, минус, с степенуване, просто много як начин го бяхте измислили, което много ме изкипи. Може да разменим променлива, без да използваме темп. Точно, без да използваме променливата темп, разменяме им, да. Да, също много добър начин беше, някои бяхте направили точно това. Лист, как беше? Лист? А и Б. А за бетенка Б. Така. Равно на А и Б, А. Б, А. Това също е много добър начин. И ето по същия начин работи. По абсолютно същата логика си работи. Да, няма проблем. Това също е много добър начин да го решите. Дори е много по-кратък начин и много по-такава... Цяло лесно четим. Обаче това лист, докато се сети какво правиш, ми отне едно търсене в Google. Така. Окей. Да. Може да Да. Точно така беше. Точно така беше, точно така беше. Значи беше... Как беше? А равно на А плюс Б, нали така? Е равно на А минус Б. И след това Б. Отново А минус Б. Понеже се А минус Б. Точно така. И по този начин, нещо такова беше.
Всъщност тук казваме да е равно всъщност на B и тук... Да, нещо този тип беше. А плюс Б, тук ще стане 1, 3, 4, 4. Тук ще стане 1, 3, 3, 4, минус Б, 15. Всъщност не. Абе, пак нещо този тип ставаше, да. Не помня точно. Така, както и да е, значи може да се ползвате който си начин искате. Но тук го направите наистина с математика. Дадох бонус точки, защото просто се оптимизира самата програма. Не от четене, а от логика на самата програма. Как? А? Аха, т.е. ехо А минус. А, да, точно така. И друг... Така ли беше? Т.е. това цялото събираме ги и изваждаме Б. Така ли? Чакай нещо. Да. Едно, три. Абе, няма значение сега. Да, нещо този тип беше непълно. Няма значение. Идеята е да се правите по възможно най-лекият начин. Това е домашно едно. Домашно две да видим... Ръка ли вдигаш? Викам, ръка ли вдигаш? Окей. Ти ли гледаш доктор Кул? Да. Браво. Erase conditional statement. Така, това беше малко по-сложно домашно, в което с 4 по-малко души сте го предали. Напишете програма, в която създавате и извеждате на екрана данните на масив, който съдържа вашето име, фамилия, възраст и родно селище. Използвайте конкретни имена на ключовете на елементите. Така. Така, вместо само автоматични, ние си генерираме ключове. Точно така, ние сами показваме какви да бъдат ключовите. Какво пишем? Слагаме array, примерно го кръщаваме ми, казваме name. Примерно Любчо. Естествено. Last name, примерно. Кажете някаква фамилия. Име, фамилия първо, да. Примерно... Бе, няма значение сега, няма да извеждаме name, фамилия. След това възраст. Тук е хубаво пак да бъде integer, чисто логически. И родно селище, hometown, примерно... София. И следващото единствено нещо, секунда само да го запаметя. Практис едно. Поне това домашно беше по-кратко. И следващото нещо, което трябваше да направите е да напишете echo me name, me age и me hometown. Пак няма да казвам, че това може да го пишете на 1000 линии, ако щете, нали, да го форматирате по възможно най-грозният начин. Преди малко мисля, че бях достатъчно ясен, защото имаше и такива добавени просто. И което кофти за четене. Пък имаше хора дори, които от някъде бяха взели домашното на някой друг и дори имената не бяха сменили. Да. Но както и. И случай, какво ще изведе? Любчо 15, София на, да, на два различни реда. Как си казваш? Любчо просто го бях красив. Ще видиш го. Това е. Това е също както предишната домашна, в първата, само че трябва да са в масив. Някои хора тук бяха използвали цикли, което също го приема. Аз като го направя, може да си направих едно вето шарси. Да, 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 защото някои имахте проблеми с това, нали? Да, принципно няма никакъв проблем. Макар че чисто HTML гледна точка е непрактично, но... Да, начало, да. Тоест практично е, но не е особено правилно тук да се... Но иначе е окей, да, ясно. Там... Да. Там сега, някъде,
Ясно, да. Значи идеята е самият файл да бъде първо в UTF-8, иначе това хедър бла-бла-бла-бла-бла-бла. Не съм сигурен колко работа ще ти свърши. Всъщност да, всъщност би трябвало да става, защото то ги... Става. Ако се разбираш за Google, трябва да се промиш, който ги настраниш на браузър, обаче, ако някой си някой... Да, можеш да дадеш десен бутон там от някъде ставаше. Не знам, аз вече съм го направил вече. От Settings, да, трябва да се сложи на UTF-8, защото на повечето компютъри му е 12.50. Това много се отклоняваме в момента и бързаме, защото имам да уча физика, както ви казвам. Ами ние да трябваме да... Така. Задача 2. Айде набързо, тук останаха ни още 3 задачи. Мога ли да взема шофьорска книжка? Бре, чакай малко сега, ред по ред. Напишете програма, в която използвате масива от задача 1, т.е. ето този масив. Този масив. Така и проверете дали имате право да си издадете шофьорска книжка. По закон всъщност, да имате шофьорска книжка, трябва да имате 18 години. И какво трябва да напишете? Пишете си пак PHP, бутате масива от първа задача и правите простата проверка. Ако ми age е по-малко или равно на 18, то тогава изведи, примерно, може да вземеш шофьорска... Всъщност не можеш да вземеш шофьорска книжка. Шофьорска книжка. Нали ясно защо? Така, добре. Тук пишем else, echo, може да се насладиш на карането. Примерно, няма значение от текста в случая, макар че в домашното е хубаво да ги напишете както... Така, значи много хора ето тук бяхте форматирали, гледайте внимателно, защото държа на форматирането, го бяхте форматирали по този начин, което часовете по C или там, каквото програмирате и Visual Basic, ви карат по този начин, защото просто не са ви обяснили каква е точно логика. Сега, имаме тук някакви си къдрави скоби. Значи винаги ще на следващите къдрави скоби, следващият ред трябва да бъде на вътре с една табулата. Натискате копчето Tab. Знаете ли копчето Tab къде е? Значи третото отгоре надолу в ляво клавиатурата. И ето така като го напишете, супер, това е малко .NET стил. В PHP е прието да се пишат ето по този начин. Пишете if, стейтмента, т.е. условието, затваряте скобичката за условието, слагате празно място, пишете отварящаква фигурна скоба. На следващия ред задължително табулация навътре. Една, не 100, една. Пишете си там вътре, каквото си пишете. След това връщате се една табулация назад, пишете празно място, пишете else или тук else if каквото ви е, празно място, скобичка, пак една табулация навътре и тук се пишете нещата и още ето това е цялата философия. Хубаво е да си форматирате нещата както... за да се чете. Защото като имате 1000 етикия навътре, което е кофти практика, както бях казал тогава, трудно се чете просто когато са на една линия. Така. Точно така, да. За качествен програмен код, като... Ами ние ще имаме към края и дори от... Ами да, но тъй като не сме учили голяма част от нещата ще е накрая. А и плюс това ще води от най-голямата хостинг компания. Главният програмист и да. Абе, има време за нея. Та хубаво ето по този начин да ви е структурирана. Както ви казах, пишете PHP, примерно тук слагате празна линия, за да отделите чисто, за да има празно място малко, защото иначе става грозно. И още заето, ето така, има хора, които така са ми го написали, които са получили макса, дори някои са получили бонус точка, ще са го направили по този, според мен, красив начин. Някой друг програмист ще каже, че това не е красиво, но други ще каже, че ако след това си е чисто до изградени навис. Блекият ще каза, че не е красиво. Моля? Блекият ще каза, че не е красиво. .NET също, .NET и JIT също така, че не е красиво, защото просто те не са свикнали лифовете да са така написани. И аз като писах C-Sharp това лято, тъй като карах един курс, малко се изорих да ги пиша на новини, защото ми сваляха точки за това, че ги пиша така. И работа е дълга и широка.
Така. И още една задача или две ли, не помня вече колко останаха. Четна възраст. А, между другото, момент на тази втора задача, само един единствен човек, който по роя на съдбата се казва Любчо, от 122, го беше направил много уникално добър начин, според мен, който никой друг не го беше направил. Беше написал просто ехо, условието, въпросителна, не можеш, нали, да караш, две точици, можеш да караш. Пардон. Това какво ще изведе и същия резултат. Какво беше на това? Беше сега 0-3 месечи по пръст и какво е. Нали? Много искам така да е. Не може. Което това е още взето за една линия, което е малко по-адванс. Обаче аз лично доста често ползвам, когато просто зависи от едно. Спестява доста писане, спестява 3-4 линии код. И прямо като имате някакви си огромни си неща и ако... Просто в един момент се налага да пестите код, да пестите ресурси за изпълнение на кода и просто гледате възможно най-краткия начин да пишете. Да, нещо това тип. Да. Да, точно това си е просто един if, да. Точно. Да, само по едно действие. То принципно, да. Така, ами това за тази задача. Имаше тук някаква сега четна възраст, тук също много сте се омазали. Пак ползвате този масив. Пишете, трябваше просто да напишете пак по същия начин if me age процента за делене с остатък. Примерно четен. Значи, чисто в математиката какво означава дали едно число е четно? Едно число... Точно така, щом едно число в математиката се дели на две, то е четно. Значи просто трябваше да разделим числото, да видим дали има някакъв остатък и ако няма остатък, да кажем, че това число е четно. И затова пишем, ако възрастта ми се дели на две и нямам остатък, ще ми изведеш, нямам остатък, хубаво е да уточните, че нямате остатък, казваш четен. Сега ще обясня. В противен случай не четен. И в случай какво ще ми върне? Не четен. Ако обаче съм примерно 16, ще върне 4. Така, значи аз бях казал, но вие не сте ме чули. Трите равнота в програмирането, и то това е специално за PHP, не знам в кои други, в JavaScript също го има. Трите равнота какво казват? Казват, свери стойността, но свери и типа на данни. Тоест, казваме, взимаме от age, което е integer в случая. Делим го на 2 и взимаме остатък. Остатъка задължително е число. Обаче при деленето с остатък може да се скапе нещо, ала бала и нещо да се изчупи и вместо 0 да върне false. Обаче false, представено в принцип, false е тип boolean. И false, представено в integer, е 0. И ще настъпнат едни неща, кофти неща. И затова е най-добре в случая да сверяваме освен стойността, да сверяваме и типа на данни. Тоест, ето тук ще дадем един var dump и ще кажем, примерно, 1 равно ли е на true. Това какво ще върне сега var dump? Да. Какво ще върне? True или false? Не е false? Моля? Едно като... Като цифра? Виж, в момента е цифра. Я да видим дали ще върне true. Boolean true връща. Обаче нека да напишем с кавички. Какво ще върне сега? Точно така, защото true и едно представени в стрим са едно и също. Точно така. И сега, ако имаме с 3 равнота, защото просто едното е в string, другото е в boolean и тъй като ги приобщава към boolean, са с различни стоености. Така, това е. Примерно имаше едно... Ето сега, например, 0 равно на true. А какво ще стане, ако стен 0 да произведе стоеност true? Това е само за едно равно. Това да направиш? Да. В PHP, не, 0, на, в PHP не можеш да присвояваш и в който и да език, не можеш да присвояваш на променливи
които започват с цифри някаква стойност. И всъщност причината, поради която програмирането не може една променлива да започва с цифра, е точно в това, че в силно типизираните езици като C, C++, C Sharp, Java и така нататък, не оказваш ето този идентификатор, че правиш променлива. А директно пишеш примерно var равно на примерно 100. И ако започва с 0, то просто няма как да стане, защото това си е цифра, не е именно променлива. Всъщност това е причината, поради която променливите не могат да започват с цифри. Така. И още взето, сега решавахме задачите с четно и нечетно. Смисля, че я направих, я да върна още малко. Това е решението. За да спестим, можем да използваме онзи другият оператор, който правим следното нещо. Копираме, пишем. Четен, в противен случай, нечетен. Дали ще стане? Ще стане, разбира се. Пък можем този код още повече да го спестим. И това да го махнем. И в случай какво правим? В момента какво правим? Ако е четен връща не, а пък ако е... Всъщност, ако е четен връща нищо, нищо няма да връща. А пък ако е не четен си връща не, и в случай това ако го сложим така в скобички и напишем четен, още повече ще ни се оптимизира кода. Но тук вече говорим за неща, които са, които на вас всъщност не ви трябва толкова много. Просто проверяваме, ако е нечетен, връща само не, противно също е връща null, и тук може да напишем всякакви си глупости и така нататък, което също ще работи. Но това вече е прекалено advanced, според вас, според мен за вас. Така. Следната задача със служителите трябваше да напишете, да направите многомерен масив, в който се съдържат тези данни. Така, какво правим? Казваме, примерно, масива, че се казва employers, защото employers всъщност е от английски служител. И пишем name. Ваше някой ми прати Snapchat нещо? Петър, кой беше? Димитров, Петър. Обаче тук трябва да се в отделни last name. Димитров. След това age, примерно... А не, беше директно адрес. Примерно улица Димитър Гранчаров. Две. И цялата идея тук, като напишем всичките неща, нали си ги опишем така, така, така. Отдолу само трябваше да напишем var dump. Employers. И това е цялото решение на задачата. Някои хора пак минават с цикли, обикалят ги. Просто исках това да направите. И то това си и пише. Изведете данните на екрана чрез командата var dump. Дори за да не ви затруднявам, вместо функция съм написал команда. Това трябва да се върне. Ако дадете 10 бутон view page source, той значи трябва да се върне. Това е цялата посока. Новото домашно, последното, което имахте алгоритъм за сортиране да правите и така нататък. Сега няма да ви го показвам как става. След някоя друга седмица или с някоя друга лекция, ще реша кога, ще ви покажем как се решава алгоритъма. Алгоритъм може би за сортиране, може би не за другите задачи. Другите задачи прямо него са, меко казано, елементарни. И всъщност, това е много грозно. Знам аз, за това, което го влизах. Викам, това да не е някакъв вид грешка, защото ми харесва. И пробвах да... Така трябва да излиза. И да казвам така, че не сте това. Така трябва да излиза. И всъщност, старайте се домашните ги правите възможно най-просто. Значи, кой от вас знае кой е Стив Джобс, примерно? Е. Стив Джобс, да. Моят ментор. Така. Значи, идеята е, той прави супер скъпите продукти. Обаче, защо се купуват неговите продукти, знаете? За качество. Освен, че са качествени. Различни.
Не са различни, т.е. да, различни са, но идеята при него и едно от най-основните неща при неговите продукти, че са успели, че ги прави прости. Прави ги много прости. Всеки, който, или почти всеки, който работил, почти всеки, който е работил на тяхно устройство, това го потвърждава. Но има хора, които са хейтери, които не харесват Стив Джобс и Apple, които казват, нали, те не строят алабала, така на така. Нямам нищо против, ти мислиш така, но има хора, които мислят по различен начин и така. И аз в момента за втори път, между другото, ви препоръчвам силно, ако се занимавате като цяло. Всъщност то не е свързана книгата му, биографията му с програмирането, свързана е по-скоро с предприемачеството. Но идеята е, че за да... Само ще ви кажа една мъдрост, която е казал Леонардо да Винчи, че най-сложното нещо, знаете ли кое е? Простотата. Най-сложното нещо е да направиш нещата възможно най-прости, възможно най-лесни за използване. И затова искам вие да се стараете домашните си да ги правите по възможно най-простият начин. За възможно най-малко линии, ама не да напишете 1000 линии и след това всичките линии ги напишете на един ред, защото това пише е напълно възможно. Както казвам, Стив Джобс, останете тъпък, станете глад. Stay... Нещо, той е тип, да. Stay foolish, stay hungry, да. Та така... Пак ви държах час и половина. Не знам, аз какво правя, Христо и пуска за половин час, на мен час и половина не ми стига. Тихо сега, значи малко. Така, значи домашното искам... Всичко казвам, по накрая не искам последното домашно, т.е. което беше миналата седмица, да го качите до понеделник. В 23.59 секунди. Който го качи на... Кой се пада? Значи, който го качи на 9 декември в 0 часа, 0 минути и 1 секунда, той просто няма може да го качи и си е неуспорен. Мен не ме интересува. Спазвайте си сроковете и всичко ще бъде окей. Няма да ви даваме домашно. Утре, казах ви, в 2:30 е хубаво да присъствате на голямата лекция, която ще е в 221. Просто е във ваш интерес. Ще представим един от спонсорите и така. Чао!